Hi guys, днес ще пробваме бомбони, новите бомбони Амаз. Там Моите са с грозде и праскова, нейните с кола и лимон. Ще видим какви са. добре, които Странни отваряме. комбинации. Да, ви твоите. Не ли ще е странно? Няма. Ще малко ще го изпълня. Отваряме. Това са странно. Да. Ама Ще гай. ги пробваме. Ай. Добре. Не са чак толкова висши. Това се вкуса на кола все пак. Да. На лимона не са. Колко Сега даш? този. Там. 9. 10 може би. Харесва. Ти? Аз дам 8. Не са пак толкова. Да. Айде сега ти си. Харесва. Да видим тези по-добри ли ще са или не. Трябва да ги отворя. Да, виж. Не се вижда много. Добре. Ще са жълти. Бял, не, жълти. О, вижте ги. Интересен цвят. Айде сега. 1, 2, 3. Не са лоши. Но нищо повече ми харесва. Не? Повече ми харесва. Не, тя повече ми харесва. На теб кои? Да си ги разменим тук. Еми, да. Не са чак толкова лоши. Много ми харесва и му дам 10-10. Аз им давам 7, може. Хубави са, ама не са пък Ма чак не. толкова. Има и по-хубави. Чао.